Добър ден на всички съсобственици и съкурортници и собственици на вили. Понеже възникнаха много въпроси във връзка с строежа на Тасовския лагер, който вече е придобит от Ваня и нейна фирма. Днес сме се събрали по инициатива на 20 на човека и те горе-долу 20 са тук, за да зададем въпроси, Ваня да ни разясни и евентуално да всеки да си направи преценка кое е добро, кое не е добро за този проект, като в писмото, което сме направили в общинска администрация, до Ваня и до всички собственици на вили, сме отразили факта. Няколко човека случайно срещнаха се с госпожата беше там и някои други в техническа служба, разгледахме проекта. Сме отразили само частта ВиК и то по-скоро канализацията, което притеснява най-много всички заради евентуални потенциални миризми, някакви теми и така нататък. Всякакви неща се говориха през изминалите 10 на дена, както започна да се шуми въпроса. Направихме покани през възможните канали Facebook, този на Аполка, който е медията на Аполка, на Viber изпратихме покани, разлепихме в Брачилови тук тази покана. Аз предлагам да направим след дневен ред и понеже Иваня има гости, ще дам първо на нея думата, след което който има въпроси, моля да ги задава. Предлагам да няма емоционални изказвания и да се изслушваме, един по един да се задават въпросите, за да може човека, който ще отговаря, да осмисли, да отговори. И след това вече свободна дискусия, едва след като Ваня представи всички факти, вие зададете всички въпроси, тя даде всички отговори, да направи свободна дискусия или заключение на това, което ще чуем и което ще разберем от нея. Така че това, което ни касае в случая в тази покана и днешна тема, са двете септични ями, които аз лично съм гледал проекта и няколко човека от тук присъстващи са слизали в общината и са видяли проекта. От двете страни на сградата са дадени изгребни ями, както е протокол. Всяка една 19 кубикова яма с отвори, вентилационни отвори и с каскадно падане на водите, с пускане на химикали и така нататък и така нататък. Но давам думата на Ваня, нека тя да разясни първото проект и по-нататък. Значи проекта е одобрен от общината. Първо трябва малко нещо да ви говори, че да мине през общината и за да има одобрение, това минава през няколко институции. Трябва да е законосъобразно. Това, което е специално за ВиК-то, действително по проект е дадено от двете страни на сградата. Но когато дойдоха фирмите тук, те фирми, сме да са направили проучване, защото зависи от терените, зависи и точно, което гледаме да е най-добро. Стигнаха до заключението, че ямата ще бъде само от горната страна на сградата. Тя ще е предостатъчно, защото капацитетът на колкото ще бъде много малък и няма да се справя. Фирмата, която съм се спряла на нея, е най-добрата, с доказани качества в цялата страна. С много добри отзиви от тях. Която е по-скъп вариант. За мен аз не съм гост на Аполка, аз съм социално живеещ. За мен е много важно Аполка да се запази чисто и тихо място. Много хора явно това нещо не могат да го осъзнаят. Затова правя възможно най-доброто, което може да се направи, независимо от средствата. Средствата теглят за кредити, нали се печелят, но искам да остане нещо. И утре не да ме гледате на криво, а на никой с нищо да не навредя. Това е моята цел. И мислих,
че когато го правя това нещо, ще допринеса по някакъв начин, а не да ощетя някой. Ямата, която ще се направи, това е един резервоар, който един път в годината ще се почиства. Слагат се химикали, той е от всякъде затворен, има само един отвор, който отвор минава през хотела или сградата, не е хотел, както и да е, някой хора го наричат хотел, не е хотел. Минава през сградата една трава, V110, и влиза в вентилационния отвор на сградата. Ако аз имах някакви опасения, че ще има миризми, нямаше да го позволя, нямаше изобщо да го правя, защото все пак в тази сграда ще живеят хора. И ако има миризми, тия хора, те няма да го посещават. И тази инвестиция, която не е малка, тя става излишна. Това е моето виждане и само това ще ви кажа. Всичко възможно правя. Не жаля средства, само и само за благото на този пород. Самия факт, че съм тук пред вас, е малко обиден, защото явно някои хора не само не ми вярват, а ме обвиняват в неща, в които нямам думи просто да кажа. Това е. Питайте каквото имате, каквото мога ще отговоря. Значи, ти каза, че ще бъде на друго място от посоченото в проекта. Това означава ли, че в момента проекта се преработва и чиста ВИК? Ще бъде на същото място, само че от двете страни на сградата, както си видял проекта, има два резервоара. Сега ще остане само едно. Чакай само. Под пътя. Значи, Ваня, ти когато дойде при мен да ми кажеш какво каза, че ще копате между нашата вила и параклиста и там ще се слагат. Това беше моето виждане по нещата, защото там има най-малко хора и най-малко ще нарушим инфраструктура. Защо? Как няма да я нарушават инфраструктура? Защото ще се възстанови. Аз още нямам разрешение, но ще взема и ще копаме и тук. И аз когато проверих в съвета, се оказа, че те там нямат въобще. Да, това беше моето предложение. Там да копаш, но там тръгнаха нещата. Вяра, моето предложение и на фирмите, които дойдоха тук да получат нещата, беше това. Но понеже под пътя е друго УПИ, там е най-доброто решение, защото е под нивото. Значи водите, знаете, че те трябва да следват нищо. Те няма да е, виж, там е Не друго, може няма, там. не може по закон. Добре, Ама окей. вие имате лични вендета, имате и сте ни събрали. Чакайте малко. Значи всеки курорт има хотел, има вода, има канализации. Ние сме се събрали да гледаме на Вяра проблема на вилата. Аз дойдох тук за водата. Какъв е проблема? Значи нека да има хотели, но нека да има вода. Никой не прави нищо. Сега не сме се събрали тук. Ма не е вие моята вила, аз не ще да слушам за вашата вила. Защото ще да закопа пред параклиса. Към Радосата, как да разберем? Госпожо, къде отиде? Значи както е модела, ти ще там, където Никой нищо не прави за въпроса. Аз за 30 години вода няма. за мен също е. Дайте и Защото тази сграда става нефункционална. Доколкото разбирам, госпожа, проблема е с водата тази. Чакай, остави водата. Момент, добре, момент. Ваня не е човека, който ще отговаря за водата. Само да кажа, преди да превърнем в говорилне, нищо да не решим, да ви кажа какво съм направил аз и още няколко човека. Бях в петък при кметицата. Кметицата кани всички заинтересовани в удобно време да направим работна група по отношение на довеждащия водопровод за питейната вода. В момента нека се фокусираме върху канализационната вода. Другия факт е, че на Ваня ще трябва голямо потребление на вода. В проекта е записано 7 кубика на денонощие, което е много. В противопожарния план също има едни неща, които са записани 10 литра в секунда топите от димите. Няма, но то не е въпрос към нея. На нея са и разрешили от ВИК и от общинска администрация. Така че това, което към момента сме се събрали днес да коментираме,
е септичните ями. И ако имаме по същество въпроси за септичните ями, значи, ако правилно разбрах от твоя отговор, септичната яма остава погледнато срещу фронтално с гръб към параклиса, фронтално към сградата, от лявата страна под пътя, който скача към вилите. Добре, следващ въпрос. От какви материали ще бъде... Аз не чух момент от другата страна. И аз не чух отговор на моя въпрос. В момента проекта, който е съществуваше с двете септични ями. Вие преработвате ли частта ВК и канализация в момента? Значи има законово основание, преработка по време на строителство и те се възползват от това нещо. Кога можем да бъдем информирани? Ти казваш следното нещо, че тази изгребна яма по закон не може да има попивни ями, има само изгребни ями, независимо на каква територия са те, след като няма обща канализация. Въпросът е от какви материали ще бъде изградена, на каква дълбочина ще бъде цялостно вкопана вътре или ще бъде частично отвънка и така нататък. Тези неща... Всичко ще бъде по-длинато. Сега от какви материали е? Дали ще бъде бетон, дали пластмаса, дали пластмаса. Дебела пластмаса, да. Така, значи тази пречиствателна станция се обслужва с химикали колко често? Сега, доколкото ме обясни фирмата, пречиствателна станция била Гладина. Не знам точно може да бъдат с химикали. Може да го говори фирмата. На мен ми обясниха, че един път всичко е затворено, преди лято за печата, но един път в годината, когато кажем, предполагам това ще бъде втори месец, това те си имат фирмата за поддръжка и един път и изгребват тия работи. Но ще имам договор с пречиствателната станция, тя оттам нататък ще си плаща. Само въпрос. Колко кубика ще бъде? Първо нека да си параметри. Нека да излезе проекта, не мога да ви кажа. В момента се прави. Аз просто трябва да го изпълня. Нека да го направим. Нека да го видим. Ако тогава има някакви проблеми, кажете, ще го запечата, ще го затворя. Но сега аз не знам още какво правя. А ти проучил ли какво разрешение да придобиш? Каквото на всички най-вероятно. Метан. Да. И какво прави това метан? Всичките хора падат и умират. Това се прави в цял свят, бе, Вяра. Ама това правиш в момента. Технологиите са толкова напреднали, щом е пречиствателна станция, няма никакъв проблем да има. Абсолютно. Дори с водата може да се полива тревата след пречиствателната станция. Давай въпросите първо да ги съберем. Ти каза, че веднъж в годината ще се чуди. Какъв е капацитета на самата сграда, легловата база, за да може горе-долу да се изчисли за една година ще се пълне или за една седмица. И втория въпрос е, утвърден ли е проекта от Риокос? Що не е утвърден, какво да го затворим? Значи горе ще има 4 апартамента, камиона събира го и готово, какъв е проблем? Но това са все едно, че има 4. Да. Сега, спрямо това нещо, което е дадено, фирмата изпълнител, те се изчислява колко вика да бъде резервовано. Това е. Там няма, всичко е черно на бяло. Спрямо хората, спрямо... Аз не мога да им кажа какво да правя. Не, защото ти каза, че веднъж от годината да се Да. но ако сега напълним да кажем 3 месеца, аз смятам, че тази яма ще напълни. Не, те го правят толкова голям, колкото да може. Значи фирмата се изчислява при толкова колко голям да бъде резервуар, за да може да се почиства един път. Пълни вика си камиона, дърпа си как ти изпразва яма. Така, значи, Питаме вашата яма колко пъти е почистена. дали се подиме, давате въпроси. Поляната, където няма. Аз смятам, че 4 литра постоянно сука всеки ден. Има 40 легла, има 40 човека могат да се помещават. Защото аз държи математика. 40 човека Питам ямите, на ден 7 питам ямите, всеки ден мисля, че има вода, която се някаква идея. Ако е пълен, се може да се
преливника, Даже 7 кубика преливника от ямата къде ще иде. Въпросът е да се изкара преливника първо. Няма да има То няма преливник. Хората питат и Добре, момент, при 20 кубика, при 100 кубика резерва, 4 апартамента по 200 литра, някакви 8 литра. 8 много кубика. време са пълни. 7 Се преливника, да се изкара навън, това е проблем. И въпросът е решен. Че за това питат. Китара много, ако ще излезе нагоре. Да се ни пречи на никой. Преливник, като се изкара по-далече, Тоест предложение преливника да се изкара къде? да, да го изкарат някъде, няма да пречи на хората. Значи на границата извън курорта. Ама има нещо друго. Вие казвате, че ще се обикали, да кажем, и такива разградими биоматериали. Ама ако влиза 7 кубика всеки ден, тази вода, колкото и да е огромна дупка, тя в един момент ще се напълни, защото тя не е отпочна, тя е затворена. Значи преливника трябва да отива някъде. Тя ще го отиде над покрива. Няма преливник. Къде отива водата? Водата се изчерпва като дойде ломата. Те се Значи, почистават. Вантаско, ломата, добре, ако влиза 7 кубика, така, на денонощие, колко често трябва да дойде ломата? На 3 дена трябва да идва. Колко? На 3 дни трябва да идва, ако е 19 кубика. Айде, ако 3 не по на 7. 3 дни, на 5 дни ще идва. Да, ама не 3 по 7 е 21, това е 19. Ето, тя сега в момента не мога да каже какъв е проект и той е новия, който... Не бе, не може да няма преливник. Трябва да има преливник, тази вода като се напълни, ще текне някъде. Трябва да има. Има специалисти, точно това са учили. Си за кое ще. Те го разглеждат и става от тайка отдолу. Другата пречиствателна. Въпросът кой ще се избере. Това са 3, са да по 8 тона. Там излиза чиста поливна вода, която може да се поливат градини. Това е тази пречиствателна. Това е пречиствателна. Тя поливна. Питаме къде ще иде, той това попита. Къде ще иде? ама това е Чакайте, Ваня Аз им отговаря. казах, че за мен, понеже тук има проблем, за мен е по-добрия вариант и то това, ако се ползва, да кажем, юли и август, знаете, Да. за мен е по-добре да си имаме един съд, където да се събира тази вода, тя е пречистена или се полива. Коя градина? Те са около мен. Ако виж, това е съд, в който се събира вода. Другия вариант е тази вода да се кара да се тренира. Тя не е ли с химикали тази вода? се разгражда всичко. Тази вода се води, да, пречистена вода, която може даже някои хора се ползват с други цели. Аз не мисля така. Най-много да се ползва за поливане. Ако е много водата и не може да се ползва за поливане, тя ще се Тоест пак се специализиран съд и транспорт Просто някъде. фирмата, която направи проекта, тя ще си в грижата да си положи тази чакаме после да идват. Вяра, в тази държава има закони, има фирми, има договори. Аз трябва да ги спазвам. А пък ти, както искаш, така. незаконни неща са направени. Кое е незаконно, Вяра? Кажи ми едно незаконно нещо, защото аз в моя живот нямам едно незаконно Колко нещо. етажа беше Хасковския? 2 етажа. Колко ще са сега? 2 етажа и половина. И половина. Да, Така, Вяра. Кота корниз, имаш ли малко понятие? Ти строител или инженер Нямам ли си? понятие, обаче... Кота корниз се спазва. Височината, която беше на стария лагер и сега се спазва. Те това какво те засяга?
Значи ти не си влезнала в рамките на това. Ти го разшири Напротив. назад, разшири го напред. Така ли, Вяра? Има, виж сега, има заснемане на старата сграда, има и новия проект. Това всичко е документирано. Ние го знаем. И другото, което ти го Има единствено една тераса пусната. Вера, момент, чакай. Има проект, който може. Ама не бе, проектът Не, е ти достъпен. каза, че аз правя нещо незаконно. Виж какво, поправи си. Чакай само аз да кажа нещо. Искам да ви посоча, че една вила в Атол, която не е разширена на някъде. Ама вижте, ама това е хотел с колко стаи. Барбекюта, огради... Тежко, ваша вила законна ли? Аз ще ви кажа, че не е законна. Кой вдигна отгоре? Чакайте малко. Без проекти направихте отгоре. Чишпео, чакай малко. Имате ли други въпроси към Ваня по отношение на канализацията и... Значи ние се интересуваме по проекта. Като се спазват проектите, какво повече? Нека да има, нека да работи. Има си институции, които следят, спазват ли са проектите. То си има надзор, има си надзор, има. Повече, какво да говорим, бе? Аз никой няма да ми даде разрешение за това. Защото проекта, дето го видяхме с дидактичните ями, това е съвсем така. Този проект, който сте го видяли, аз обясних вече. Няма да е от двете страни, ще бъде само от едната страна, защото капацитета не е толкова голям. Значи едно се прави на проекта реално, те гледат максимум. И няма да. Кога и къде ще бъде? Нямам против, когато е готов проект, тук до една седмица ще стане. Да. Добре. Добре, значи той не е отношение към Ваня. Говориме сега. Нека кампания да освободим да си гледа работа. Има чисто нова сграда, защото сградата падна. Беше пусната да заборя. Когато проектът е престройка или стройка и реконструкция, важното е да се запазят габаритите на сградата. Защото ние запазихме габаритите на сградата, плюс това е 50, пуснахме една тераса от горната страна. Това е тераса. Сега вие гледате моите колочета, но това няма да е цялото застрояване. Не може да има проект за нов строеж, при положение, че има стара сграда там и се спазват габаритите на сградата. Аз не ги разбирам толкова нещата, но... Въпросът е, че примерно аз лично съм настрани на всички няма не съм този проект се пренесе много, а ние нямаме още повече хора с този нов хотел. Аз също мисля по въпроса и смятам, аз цяло създадам. Но няма този проект няма никаква хора, за да привлече още хора. Ама вижте, това е към общината. Ама чакайте се. Аз също съм потърпеш. Аз съм най-близкият съсед до ямата. Момент, да ви кажа, аз съм най-близкият съсед до ямата. Също съм заинтересован. Но Ваня как може да отговори за вода? Тя ли да копае? Вие знаете ли какво е дало ВК-то в Брачево? Захранване от съществуващ водопровод. Точка. Не, аз казвам, че тя не може да ми отговори. Тя много добре знае какъв е проблема с това. Естествено, че знае. Всички знаем. Привличайки нови хора в този курорт, който и без това е пренаселен, ние иска да кажа, че нямаше нужда. Увеличаваме риска, ние да бъдем още повече безумни. Добре, айде да си направим, да си отида да си гледа гостите, ние да направим друго събрание. Вие малко не ме чухте, че зимата... Така, айде сега за водата да си говорим. И си остават водата да източи. Ами това е голям проблем. Какво да говорим за водата, като няма представител на ВК? Само да кажа аз две приказки. Да кажа две приказки. Като дойде ремонта от инфрастрой, клуба на този, който не си източи водата. 200-500, другия път да видим дали няма да стои. Ето за това няма вода. Не може водата да изтича от някъде и вие после да искате. Не, по принцип. Така, сега да ви кажа. Първо да завършим темата с канализацията. Всеки е свободен да взима решение. Батасо каза, има институции, които контролират, да подава сигнали, да се прави обща творческа и така нататък. Според тук събралите се, трябва да вземем решение. Дали и даваме кредит на доверие да направи ямата или
ако който се съмнява, да действа според съвестта си. Това съм длъжен да го кажа. Това първо. Значи да не говорим за яма, говорим за пречиствателно съоръжение. Добре, за пречиствателно. Не, към момента в проекта са ями. Когато излезе новия проект, тогава може да е описано пречиствателно съоръжение. В момента са яма 1 и яма 2. Аз научавам сега, както и повечето от вас, че се преработва плана, защото вчера в общината, в петък в общината, всички дигаха ръце. Какво се случва? Идете, разберете с Ваня. А те са дали разрешение. Същото е и за водата. Значи на нея са и дали да ползва 7 кубика на денонощие. Това е много вода. Дали се за противопожарните два штранга от канализацията да се включат. Дали са и 10 кубика в секунда. То няма такъв дебит. Но това не го е направила Ваня, а го е направил инфрастрой началника с едно изречение. Захранва се от съществуващ водопровод. И аз го казах това нещо на кметицата и тя предлага, ако искате, да направим една дата, да насрочим в работен ден обаче, защото не могли да дойдат в почивен ден тук и днеска не могат да дойдат. В работен ден да направим в Брачилово в една зала собствениците на вили и тия, които имат желание като общество, да направим едни дебати, да се излъчи една работна група и да започнем да работим по довеждащия водопровод. Това също тая година 2 пъти съм ходил до Такия връх преди седмица или единия път, другия преди 10 дена. Нагоре каптажите са пълни, шуртът, има вода. Но довеждащия водопровод е скъсан от всякъде. Добре, окей, ама аз не съм общината, аз съм един от вас. Аз не съм учена. Ето, значи не. В момента може да си говорим, докато няма тук кметица, началник на ВК и така нататък по отношение на водата. Да обявим едно събрание, в Брачилово обаче те искат да е в работен ден и така нататък. Аз мисля, че вие имате най-голям интерес да се включите в тази работна група. Ето, тя каза, че ще... Значи аз мисля, че те бяха водещи тази работна група. Те ще бъдат поканени също. Аз искам да помоля наистина да се бъдете водещи, защото вие сте тук с хората, най-много хора, които ползват вода. Живеете по цяла година. Въпросът е да се намери режим. Казвам само, че вие имате най-голям интерес да се оправи този проблем с курорта и мисля, че е добре да участвате в водещи в тази работна група. Чака светло бъдеще. И новото... Това е ще сложат още един хидрофор и ще го пълнат и ние ще се без вода. Това също не е решение. Трябва да решим проблема на целия народ. Значи в интерес неща всеки има в билата си съдове. Две кофи. Да, обаче, това не е решение. Решението е да има вода. А вода има, но тя не идва до хората. Значи не само аз имам да споря. Аз предлагам да е след 15 септември, защото хората до 15 май ходят насам натам ученици. Между 15 и 30 септември да определим една дата, Вайбър и Фейсбук и така нататък. Може да се направи едно събрание и да се тръгне от Щяха да са ями, ще да е пред паракли с някъде други. Аз имам вижто и векани, дайте се да ги завършим. Така, айде да не се разлутяваме. С септичната яма какво решаваме? Има ли кредит на доверие за това, което тя казва или не? Ако не, нас показа... Да, нас показа новия проект.
Тогава кажете вие какво правите. Тя нали каза, че ще ви го предостави този новия проект. Добре, значи тя каза след 7 дена ли? Аз, това, което аз мога да се ангажирам, ако след 7 дена проекта е готов, аз на 29 и 30, там се отегеделя сега накрая, пак да се качим тук и тя да каним пак да с този проект. И така, той има технически характеристики, има описание. Аз също вярвам, че водата трябва да отива някъде извън курорта. Аз също вярвам, че няма да е само един път в година изгребването, а ще е по-често, особено при пълен капацитет. Но това трябва фирмата, която изготвя проекта, да ги опише тия характеристики. Ама водата къде се? Водата не се разгражда. Като каза, допълнителен Къде се разграждат? Има препарати. калите, да, водата са. Но каза, че ще се пълни бетон. Аз само ще Какво ще правим този контейнер? Тук да той се изправи. Тя много неща казва, пък накрая съвсем. И те казаха, че събота и неделя няма да дойдат. Какво да направя? За някаква друга работа се пуска. Това е идея. Добре, Юлина, има сега институция, която се занимава с законността на строежа. Има РИОСВ. Има Едно допълнение. РИОСВ. Това ми аз. Лично най-често органите да ни кажат. Не ми се разрешили се. Само го общината, защото е четвърта и пета категория и това вече е населено място се води, квартал на Равногор. И се преработи наградата е четвърта вижте тази категория. Вода там 7, на нея са и дали 7 метра и тя по-добре пространство да използва за развитие на третия мансард, или както казваме. И това е законно хипотетично. Друг е въпроса дали хората вече искат, не искат и какво искат да направят. Да, и да напишем едно такова за стопиране на заключване за проблема с водата. Но това няма да абсолютно. И да се разписваме тук, които всичките и да действат. Добре, къв да е текста, кой искате? Да не се пуща хотела в действие, докато не се реши. То няма да се пуска, защото тя може време да строи. Ма нищо да е, тя представя тези, тя ще трябва време за водопровода. Дай да го напишем. Ми давайте да. Аз нямам. Що сте дошли на Това е нереалистично да ви кажа. Няма никой да каже двете неща нямат нищо общо. Точно и така. няма да спрат строежа. Това е нереалистично. Ама не, те си разрешили някакви купици, които няма значи той не е изпълнил. Добре, аз съм на същото мнение. Ама аз дайте да отидем долу в Бразилия. После ще мрежи, социалните мрежи. Не може други хора да видят какво се случва. Не един-двама. Един-двама. Не, всяките квитици. Всяките квитици, като един дом. Коне е това? Коне! Да не сега. Отивайте и пускайте жалби. Какъв е въпросът? Не съм съгласен с съседи. Какво си го? Преди само човек е едно, друго е като се разпише повече.
време. Дайте да изкопим един текст на който искате. Да, с какво не сте съгласни? Аз принципно не съм съгласна с застрояването на курорта, защото ние нямаме вода. Добре, включете го. Не е решено, Това няма да спре този строеж. Няма. Аз не разбирам. Вижте сега, Това аз е не разбирам. най-правилно, след като излезе проект. Да излезе проекта и тогава вече да говорим дали сме съгласни. И да, и вижте какво се. Значи според мен, ако проектът излезе за седмица или две, както каза Ваня, ще се съберем вече, ако не тук в Брачиво, заедно с кметицата в работен ден. Така е най-правилно. Ще го прочетем тогава проекта и ако има действително каквито и да са съображения. Вие казвате при застрояване, вие казвате вода, той казва канализация, отвеждащи води, другия нещо друго. Тогава се оформя в един текст, подписваме и пращаме където пращаме. Сега, какво да пишем? Добре, айде да видим работна група, ще има ли за водата? Дайте, аз имам бели листа и химикал. Първото, което е да се запишат адресите на всички телефони за контакт. За да може... Кметицата каза, че ще ги покани, но да е в Брачиво в работно време срещу. Айде да се разберем. Как ще разберем кога е проект? Тогава да се съберем. Ще обадим и ние ще следим. Той би трябвало, ако се преработва по закон, той се публикува всякакъв въпрос, че няма да не информира. Аз му наставих на общината, ще го има разрешително за много. Да пускате един пост, в който всеки, който иска тази работна група за генерално решаване на проблема с водата, да се регистрира и би участвал в срещата. Ама господина каза, аз нямам фейсбук, нямам телефон, нямам... Добре, той ще се обади на някой, който има. Фейсбук и... Ако вие искате да се включите в работната група, просто казвате да някой, аз който имам има празен, достъп. предлагам един празен листа и химикал, ако искате да пишете. Не, защото тук сме много малко хора. Малко ще е. 60 човека. Искам да попитам, вие как ще се включите в Аз няма да се включа с нещо, но затова казвам хората, които могат да се такива, дето живеят и до 20 дена. Аз съм никога Кой пречиш? Всеки има право, не дайте се казва. Ти с какво ще се включиш, мадам? В работното. С какво? Аз искам всяка вила да си сложи кран, който... Защото 90% от вилите нямат кран. Имам кран. И си източвам вода. Вие имате. Ма аз съм съгласна с него. Аз съм съгласна абсолютно. Ето това нещо някак си да се, не знам как нормативно да се регламентира. Да се регламентира като господина от охраната отиде и види, че има спука на тръба, да му сложи 500 лева глоба. Ама трябва да има нормативно основание. Кран ще се сложи. Това е основание. Водата тече ли от него? Няма. Ето, затова трябва да се видим долу с медицата, ВК-то и всички тия предложения да ги отработим там. Да, и ВК-то трябва да има задължение всяка година да ги почисти тия обслужващи. Като не иска да ги почиства, няма да се плаща. Ще се плаща на човек с багер, с седи се почиства всяка година. Еми дали не че са били запушени? Вижте сега. Шахтите има вода, тръбите трябва да се и тръбите са 60 години. Не, нали купувахме тръби? Ма нали купувахме тук тръби? За колко отсечка са? За каква отсечка? Тръбите са подменени, ПВЦ-то на 100%. Може ли да ви кажа друго? Няма. Вижте, то дори няма проблема. Значи майките, които са правени за заплащането на Apple, са 100 годишни. Вие също не знаете, така много лесно да го кажете. Това трябва да направим. И съм давала пари за това. И нищо не се. Да, бе, всеки трябва да си каже болката, затова това събрание и така. И той е прав. Те са толкова, интернета е такъв, толкова възрастни. Какво да пишем?
Или там на това, там на Знам място. къде тече Варна. Знам много добре. Миналата седмица съм бил. Значи първото, което след първото сечище нагоре, всичко е плеш. Ти ще ме караш тук по-насам. Аз ще се карам там, дето Добре, ти бе. никога не си ходиш. Що тече Радо по пътя? Защото това са монтажи и дренажи, които не са правени от 100 години. Няма кой да разреши да го направи. Това трябваше да даде разрешение от горското. Добре. Значи общината... Това няма как да стане. Как да няма как да стане, след като искаме да имаме вода? След като това е населено място. Мадам, слушайте се, Ма ако нали ви има кажа. населено място? Има. Защото как горското да не Този водопровод. Добре, запиши. Ами, питайте в горското. Ние сме питали 1000 пъти. Ще пустите в пещера. Значи, те хора, ако идем в горското, по-могат да се случат нещата, отколкото общината. На пещера. Това е горски фонд, няма кой да даде да се разреши. Чакайте, бе, оставете. Дай първо среща с кметиците и с ВК-то, бе. Там ще им деш кой ще. Може ли да предложите на срещите да се може да поканим представители? Това са неща на много. Не, много е сериозен въпрос. Това е най-сериозният въпрос. Това е най-сериозният въпрос. Сега, резервуарите са два резервуара по 100 кубика. Един е несъпомни 100 по-малко. Ако тръгнем още от тук, значи ние за захранване на тези 400 автомобили, ако следваме нормативните документи в пиковите зони, значи по 167 литра денонощие на един човек, ако се сметне легловата база, трябва още два нови резервуара да се направят. За съхранение. Те са пълнат, но много бързо свършват. Отделно вода не идва. И така, те са много въпроси. Пускането на този хотел Някой иска ли се запише? ще останем на цял ден. Добре.